госпожо председател. В качеството си на докладчик на становището на комисията ИМКО по темата съм изразила ясно позицията си за необходимостта да преодолеем силната зависимост от външни енергийни доставчици и налаганите от тях високи цени за постигането на функциониращ вътрешен енергиен пазар. Един от ключовите елементи за постигането на тези цели е подобряването на енергийната инфраструктура. Ето защо в качеството си на български представител искам да насоча вниманието ви към важността от интегрирането на югоизточния регион на Европа в европейския газов пазар, чрез изграждането на газоразпределителен център в България и междусистемни връзки към съседните й страни. Така ще бъдат осигурени потоци природен газ от различни източници, включително от Средиземноморието и Черно море. Смятам, че осъществяването на такъв проект ще е реално изражение на политиката, която обсъждаме днес. Благодаря ви.